Нареждане получи кума Лиса медпром да създаде леса. Тя в работата бързо се улиса, наведе над листа носа и прелестен проект написа. Кълвачът счетоводството ще води за всички производствени разходи. Един помощник трябва той да има. Мецана ще е първи дегустатор, а в помощ на мецана още трима за свраката. Тя става агитатор. А вместо да краде кокошки в двора, с цветята ще се занимава пора. Да има повече праше и следователно меде. И стоя прелестен проект Лисана, смирено пред лъва застана. Прочете го лъвът и се замисли. Да си пропуснала ти нещо, Лисо. Усмихна се Лисана иронично. Това за мен е непривично. Все пак прегледай, може би и ти. И изведнъж Лисана се смути. А, да. Пропуснала съм в щата производителката на меда, пчелата.